Здравейте на всички в ново видео в моя канал. В това видео ще ви покажа някои от стъпките, които аз следвам, когато си правя снимки за Инстаграм. Примерно също ще ви покажа моята сутрешна и вечерна рутина. Както виждате, аз съм с едно от любимите ми худита, защото толкова много топлят, както вече всички знаем, става студено, за жалост, но си имаме по хайпер худи, за да може да ни топли, да ни е мекичко. И искам да ви кажа, че новата колекция предстои да излезе много скоро, затова ще ви оставя долу линк в описанието, като ви препоръчвам да следите, да сте бързи, защото, както знаете, колекциите се изчерпват много бързо, затова по-добре не изпускайте следващата колекция. Също така може да ме последвате в Instagram и в TikTok, както и да се абонирате за канала ми тук. Мисля, че днескашното видео много ще ви хареса и ще ви е много интересно. Ще съм с Жаки, повечето от вас се знаят, така че ви пожелавам приятно гледане и може да харесате това видео. Започвам сутрешната си рутина, като първо си измих лицето с измивния гел на Eucerin Derma Pure. И когато е напълно сухо, си слагам серум с витамин С. Този е на Innofarm. След като вече витамин С е попил, си слагам от серума на The Ordinary с ниацинамид и цинк, като това ми е втора опаковка, 60 мл и ми е почти свършила, трябва да си взема. Наистина съм много доволна. Много добра комбинация този серум с витамин С. Очаквам да попие и този серум. След това, след като попие и серума, си слагам хидратация. Това е хидратиращия серум на Bioderma Hydra Bio Serum. Най-важната стъпка е следващата и това е слънцезащита. Ползвах тази на Eucerin, но ми свърши и си взех тази на Biotrade, фактор 50. Много е важно да се слага след хидратация, защото грима само покрива лицето, но всъщност не го пази и ние трябва да си го пазим по някакъв начин и най-добрият начин е с слънцезащита. Лицето ми е подготвено за грим. Не си слагам много тежък грим. Започвам с коректор. Значи ето този на Catrice. Си взех втора опаковка, защото наистина съм много доволна. Този на Fit Me харесва, но не си улучих цвета, а този на Nars. Взех си малката разфасовка, за да видя как ми се отразява на лицето и наистина ми се отразява много добре. Цвета е кафе Light, не знам. Light 2.4. Но за момента ще си довърша тези на Catrice. Това е цвят 20, Light Beige. И ползвам такива манички гъбички. Отново нанасям чрез потупващи движения, за да може да фиксирам коректора. След като съм си сложила пудра, слагам малко контур, като използвам този на NL Beauty. Наистина много съм доволна. Много добре ми се отразява. Много приятен цвят. Следващото нещо, което много ми харесва като идея е да използвам тези Baby Lips като руж. Да, един ден просто ми се наложи да си сложа руж и няма в себе си. И с четчица така си разнасям в тази палитра Contour Obsession. Използвам само хайлайтера. С малка чечица си слагам и в началото на окото. Следващата стъпка, която правя е черен молив. Използвам този на Catrice. Inside Eye. Същото нещо, което правя е да си извием иглите. Наистина много любима спирала. Това е Size Up на Sephora. Отново взех си я, за да я пробвам. Искам сега да ви покажа разликата. Това е само с един слой. На мен един ми е достатъчен. Особено с тази спирала. Остават последни стъпки. Това е да си попълня вейдите. Изтрила се, но мисля, че това е на Catrice.
Използвам го от много време. Наистина тези сенки нямат свършване. Искам да видите. Преди съм опитвала с помада, с моливи, но с сенки наистина, може би откакто тренирам и се гримирам на състезания, това си ми е най-лесният начин. Завършвам с фиксиращия спрей на Maybelline Lasting Fix. Остана само устните. Слагам просто безцветно балсамче. Взех си едно от DM, което е с уникален мирис. С манго и мисля, че е маракуя. Не, манго и авокадо беше. Ето го. Наистина много съм доволна. Понякога си слагам и от този гланц на Кико. Ще си го сложа преди да излезе, защото иначе изчезва. Сега ще ви покажа аутфита, който измислих. Навън в Пловдив в момента е 27 градуса. Повечето от вас сигурно знаят от Instagram, че си направих такъв сет, в който качвам аутфити. Бях качила една серия в Instagram 10 дни с идеи за есенни аутфити. И сега ще ви преместя и ще ви покажа аутфита, който съм измислила за днес. Цезар, че ела тук. Ела. Ела да си покажеш на камерата. Ела. Вижте го. Кажи. Виж? Šta? О, боже. Цезарче е много добричко кученце, наистина. Много е дружелюбен, много е игрив и много спинка. Нали, Цезарче? Хайде, Ева, сега. Ето така. Главният акцент ще е този корсет от Zara. Ето го корсета. Както ви казах, няма да ми е студено, но съм си измислила и върхно, но навън е 27 градуса. Ето така. Мисля да го съчетая с ето тези черни дънки. Те са от Бершка. И понеже като си ги взимах ми ставаха, но сега са ми малко големи, ще направя ето така. Magic. Да завърша с ето това черно ярке. Ето така, понеже е по-дълго. То също е от Zara. Да съм примерно с бяла чанта. Обувките ми ще са черни с бяла подметка и мисля, че ще е много готино. Ще сложа очила и аксесуари. Ако видите снимки в Instagram с този аутфит, означава, че идеята ми е станала реалност. И ми е харесала как се получила тази реалност. Тук ще Жаки ми извън да слизам. Отивам при нея и ще решим къде да ходим да снимаме. И съм взела инстак да си направим снимки. Здравейте, Бог! Сега с Жаки ще намерим някаква локация да отидем да снимаме, докато още е светло. Както виждате, и двете сме някакво супер лятно. Летни. И след 2 часа ще трябва да се облечем. Да, но сме си взели някакви връзки и ще си направим готини снимки. Ще измислим къде да ходим, направо ще се включим оттам. Значи дойдохме до някакъв комплекс, даже влезнахме. И тук е локацията, която решихме, че ще използваме. И сега ще ви кажем някои от по-важните неща, които ние следваме, за да си правим според нас, така да се каже, хубави снимки. Или поне се стараем. Първото най-важно нещо е, ако може да имате дневна светлина. В смисъл, слънцето... Да, супер. Винаги е важно да сте срещу слънцето, защото в противен случай зад слънцето и ставаме целите тъмно. Не се виждаш даже. Да, а така сме осветени. Второто нещо е мястото, т.е. локацията, на която искате да се снимате. Ние така гледаме да е по-изчистено и по-така естетик, което, нали, гоним. Са много цветовете, да. Примерно тук са 3 главни. Изчистено, черно, сиво, бяло, бежево, някакви такива да, цветове. Както са тук. Другото важно нещо е ъгъла. Сега тук ще ви сложим една снимка, която сме снимали отгоре. Така тялото се смалява и изобщо не изглежда реално. А ето така,
е много по-добре, защото така се издължава фигурата, изглеждате по-финни и просто е много по-добре, когато сте леко по-отниско, по-отдолу, телефона е леко ето така наклонен към вас. Другото важно нещо е позите. Ако не знаете, нали, сте притеснени това онова, в Pinterest има толкова много идеи за снимки и за пози, ние оттам черпим цялото си вдъхновение. Да, общо взето не трябва да ви пука, не трябва да ви е срам и всичко ще стане топ. Да си следваме съветите. Значи тук ще си направихме някаква снимка. Не знам дали ще стане. Мале! Ще си направим готини снимки. Ще си направим нова. Значи сменихме локацията. И направим втори опит. Сега дали въобще сме се хванали в снимката. 2000 years later. Искам само да ви кажа, че дойдохме до колата, защото ни стана супер топло. Да. И в момента пуснахме климатика, за да се охладим. Не, много е топло, наистина. Значи в момента хора сме на центъра. Да. И сме освирепяли от глад. Трябва да идем да ядем. Да, мислим да отидем в Капана. Типична неделя. Така с ризата съм като... Да, отиваме да хапнем. Аз вече си качих поста. Какво правим? Вики влог. А ето на Браво Пловдив, може да гласувате. Я да видим. Благодаря. Чак да си видим в смечето. Миналото река Марица е била плавателна. Добре, нейното няма да го показваме. Приключваме с късмечето. Толкова. В миналото река Марица е била плавателна. Да, знаеш. Да. И вие? Ще капваме най-после. Аз си поръчах гьоза. Аз си поръчах Цезар бургер, който тук е топа. Да, ами поръчахме си по една лимонада. Щяхме да седнем на органика, но не седнахме, ще седнем някой друг ден. Даже може още утре да ви кажа, но да, сега ще вечеряме и после като се прибера ще ви снимам вечерната ми рутина. Много ми се спи, на Цезарче също и затова ще го снимам набързо. Първото нещо, което правя е да си махна грима с тази моя любима мицеларна вода. Сега, след като си премахнах грима основно, е много важно да има още едно почистване с измиван гел. Аз използвам отново измивния гел на Eucerin. Продължавам с тази вода на Ina Essentials, отново от същата серия лавандова и мента. Тя успокоява кожата. Взимам и ето това на Eucerin и си слагам само върху пъпчиците. Стигнахме и до най-важната стъпка. Макар и последна е най-важна. Това е моята интензивна хидратираща маска. Много е важно в края на деня да сложим хидратация, за да може да възстановим бариерата на кожата. Защото тя като се наруши, кожата става много по-податлива към това да излезнат пъпчици, към това да станат ранички. Затова е много хубаво да си сложим слой преди лягане, за да може през нощта хубаво да пие и сутринта да се събудим с мека и хидратирана кожа. Сега отивам да си правя чай и аз ще лягам. Искам да ви благодаря за гледането, да се абонирате с камбанка за канала ми. Наистина чета всички коментари. Много ви благодаря за цялата подкрепа. Изобщо не съм очаквала, че толкова много ще се харесат видеята ми. Наистина много ви благодаря. И ще се видим много скоро в следващото видео.